Какво става, Коларов? Нещо ти изчезна предницата, ми се струва. Обаче беше като по учебник, добре, че слюдата ти е малко по-ниска от моята. Аз изкъртих малко. Ама не е проблем, това ще се оправи. Я да видим какви са поръченията по мотора. Е, тук виж къде е белна това. И виж, тук са излезнали тампоните. Тампоните съм изкарал. Ясно, Ето, ясно, отзад ясно, поглед. да. Да, видях. Това се оправя, това не е страшно. Добре, аз мисля, че днес си поиграхме достатъчно. Мисля, че е време за бира. Да, трябва да си ходим. Ай. Ай, чао.